Тази година в Старозагорска област няма случай на корупция от страна на служител на КАТ, за разлика от миналата, когато заради подкупи отстранен един служител. Охранителна полиция вече няма право да осъществява контрол на движението по пътищата. Той се извършва единствено от служителите на пътна полиция, каза пред журналисти Илиян Илиев. Идеята е, като намалим корупционния риск, камерата да заснема и да има аудио-видеозапис на действията на служителя, като те се извършват в предната част на автомобила, за да може камерата има определен ъгъл, за да може да заснеме тези действия. Предстои да бъде обявен търг за оборудване на автомобилите на пътна полиция с камери. Най-много до 2 месеца наличието им в патрулните коли ще бъде факт, подчерта още началник отдел охранителна полиция в областна дирекция на МВР. Как е организиран контролът в Старозагорска област? Създадена е организация за извършване на ежедневен широко обхватен контрол на територията на цялата областна дирекция. Служители от пътна полиция, специално тук за Стара Загора, в малките градове и смесени екипи, осъществяват такъв контрол, като спират повече от една кола, извършват необходимите проверки, съставят необходимите фишове или актове, ако има констатирано нарушение, водача се освобождава веднага. Служителите от ОРЕ не осъществяват контрол на по закона за движение по пътищата, а извършват проверка само на МПС и лица във връзка с предотвратяване извършването на престъпления в обслужените райони. Организацията е в действие още от петък, деня на разпореждането на министър Вучков, информира още господин Илиев. От гледна точка пък на контрола на нашите служители се извършва и контрол от ръководния състав на дирекцията по изпълнение на разпореденото от министъра. В смисъл има винаги, включително и аз, началника на сектора пътна полиция, на охрана на обществения ред и началниците на групи в РУП, извършват проверки на самите служители как изпълняват тези задълженията си. Близо 20 са случаите през тази година, в които шофьори са предлагали подкуп на полицаи заради извършени от водачите нарушения. Сумите варират от 20 до 50 лева. Водачът няма да се спира на пътя, а ще бъде призован по общия ред да получи своя административен акт за установяване на административно нарушение в районното полицейско управление по местоживеене. Няма да се изпраща електронен фиш автоматично, а нарушителят ще бъде призован в районното полицейско управление, обясняваше господин Илиев. В малките РУП на дирекцията е създадена такава организация, че в рамките на деня с прекъсване или съобразно обстановката на тяхна територия се извършват също специализирани операции по широкообхватния контрол на различни уязвими места и най-вече преди участъците с концентрация на пътно-транспортни произшествия. Началникът на охранителна полиция добави, че контролът по спазване на други изисквания на закона за движение по пътищата, като шофиране с предпазни колани, използване на специални седалки за деца, ще се осъществява при прилагане на така нареченият широкообхватен контрол. В Стара Загора в широкообхватния контрол ежедневно през цялото денонощие участват от 6 до 10 служители на областната дирекция на полицията.